Здравейте! В днешното видео ще правим аргонови заварки на желязо. Едно от предимствата на аргоновите апарати е, че могат да заваряват желязо, алюминий, нержавейка и редица други метали. По принцип желязото се заварява доста по-лесно от алюминия, защото по-плавно и бавно се нагрява и така дава възможността да работим по-бавно. Единственото, което трябва да направя, за да мина от алюминий на желязо, е да превключа напрежението на тока. В момента е на алюминий, скъм нагоре и вече можем да заваряваме желязо. Аз трябва да направя заварки на тези подцинковани тръби. Те като метали с покритие отгоре не могат да стават заварки на тях. Аз съм ги ушлайфал. Ето така трябва да им заваря тези гайки за тях. Ще сложа и това да не мърда. Направил съм машината на 85 ампера, което ми е напълно достатъчно. Пръчките с материал, който се добавя към заварката, също са различни. Тези сивите са за алюминий. Тези, които приличат на медни, са метални. Те са за желязо. Волфрама си е същия. Аз за алюминий и за желязо не го сменям. Ползвам един и същ, тъй като установих, че няма никакъв смисъл. Този по принцип е за алюминия с бял гръб. Сега ще ви покажа. Това е с бял гръб за алюминий, който го предлагат. На този уж трябва да е за желязо. Вече ги обърках кой за какво е, защото има червени, зелени и така нататък, но с белия аз се справям отлично и с желязо и с алюминий, така че не го сменям. Но хайде да започваме.